Какво е щастието? Знаете ли откъде идва думата щастие? Шут. Какво означава? Знаете ли? Шут. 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 Така се казва. Сами се тези. Мълчание. Шут. Тая. Шут. Тая. Таиш мълчание. Тоест да нямаш мисли, да не съдиш никого, нито себе си, нито нищо. Си живееш спокойно, без да мислиш и да чувстваш с стари някакви утайки. Това е щастие. В момента хората така са панирани, така са стресирани. И когато си платят сметките, се отпускат и си мислят, че това е щастието. Когато им дадат заплата, тогава си мислят, че е щастието. Господа, това е нещастие. Разбирате ли? Щастие е да нямаш никакви чувства и да не мислиш нищо. Да имаш мълчание отвътре и спокойствие постоянно, а не когато си стресиран и пуснеш за малко и си мислиш, че си щастлив. Помислете как може да бъдете щастливи. Възможно ли е в тази система, която натласъци и бутва нещастие и после ти ги отпуска с заплата и ти трябва да смяташ това за щастие. Това е щастие,